Здравейте, колеги! Това е туториал върху упражнението, което трябва да изпълните за анимиране на химични реакции на микрониво. За да направите такова анимиране, е подходящо да изберете бял, празен слайд, без допълнително оформление. За целта от менюто Home ще изберем под менюто Layout и от него ще изберем празен слайд. След това, за да нарисуваме или представим атомите и молекулите на реагиращите вещества, ще използваме многократно вмъкване на обекти и тяхното копиране и допълнително поставяне. Нека да започнем с анимиране на взаимодействието между водород и кислород, при което се получава вода. Чрез менюто Insert вмъкни ще вмъкнем обект кръгче, синьо кръгче, което ще представи атом водород. За да бъдат еднакви всички атоми водород и да не се налага да вмъкваме всеки път, ще копираме направеният атом водород и ще го поставим допълнително. След това вече получената молекула водород отново ще копираме и ще поставим, а след това внимателно ще преместим двете атомчета водород, новополучени атомчета водород от молекулата върху предходните. Така получаваме всъщност 4 атома водород във формата на 2 молекули водород, които отново ще копираме и ще преместим малко по-надолу. Така ще имаме 4 атома водород, които ще останат след химичната реакция в 2 молекули водород и други 4, които ще се преобразуват в 2 молекули вода. Същите атоми ще поставим още веднъж, ще преместим, ще разширим и ще преотцветим като атоми кислород, а също така ще променим и околошките в съответна форма, за да може по-добре да се виждат и атомите кислород. Сега можете да видите, че всъщност имате 2 атома кислород. След това е необходимо да ги копирате и отново да ги поставите, за да имате 4 атома кислород, т.е. в 2 молекули, тъй като след химичната реакция трябва да се виждат и реагиращите и получените вещества. Нека да проверим дали това е в сила и за атомите водород. Да, виждате, че имаме по 4 атома водород. Ще върнем обратно действието, което извършихме. Сега е необходимо, след като записахме всички реагиращи атоми във формата на молекули, да анимираме тяхното появяване и тяхното движение при химичната реакция и прегрупиране. За целта ще използваме менюто Animation. За да може да работи менюто Animation, е необходимо да сме маркирали обекти. След като ги маркираме, можем към тях да прибавим анимация. Нека, за да можем да виждаме всичко, което анимираме, да изберем панела, с който ще виждаме всички анимации. Той се появява тук, за да можем да следим какво точно сме направили с всеки един от обектите. След това прибавяме анимация към маркираните обекти. В случая влизащия ефект е в зелено. Ефектите, които могат да се получат при появили се вече обекти, са в жълто, а излизащите ефекти са в червено. Допълнително имаме ефекти за движение, с които ще работим след малко. Нека зададем на нашите 4 атома водород, направени в 2 молекули водород, влизащ ефект Fly, долитащ. Виждате, че на Animation панела се появяват 4-те обекта, които са анимирани на клик. Това е първа анимация, на клик всички едновременно да се появяват. В същото време ще поискаме за другите 4 обекта също да се появяват.
но не на нов клик, а ще пренастроим появяване с предходното Start with Previous. По този начин на първия клик ще се появят всички 8 обекта, а всъщност нашия потребител ще вижда появяване само на 2 молекули водород. Освен това, имаме възможност да настроим и начина на появяване в този случай, чрез Effect Options, да дадем появяването да не е само отдолу, а примерно за вторите два обекта да бъде отгоре. Също така да се появят и молекулите кислород ще дадем допълнително. И по този начин ще имаме, ще настроим тяхното появяване да бъдат с предходните. Така в нашата презентация, анимиране на микрониво на химична реакция, на клик ще се появят всички участващи в реакцията атоми. След това ще добавим прибавянето на енергия, тъй като знаем, че взаимодействието на водорода и кислорода не се извършва при обикновени условия. Нека прибавим допълнително малък енергиен ефект, който ще отсветим в жълто, в ярко-жълто и също така в ярко-жълто същия цвят да бъде и неговата околошка. Ще го копираме няколко пъти, в този случай 3, защото той се отнася до нашите 3 молекули, които ще реагират. И с натискане на Shift ще маркираме трите обекта и ще им дадем анимиращ ефект появяване. Така на Animation панела получаваме, че на клик ще се появят трите обекта, за които вече говорим. Нека сега с стрелка, която ще въведем, да покажем, че ще се извършва химична реакция и ще се получават нови вещества. Можем да променим цвета на стрелката, както и нейната големина. Ето в този случай ще въведем стрелката да е по-малка, а също така да бъде тъмносиня и също ще променим нейната дебелина малко по-забележима. Също така за тази стрелка ще въведем анимация за нейното появяване. Заедно с нейното появяване ще премахнем обектите, които показват енергия, необходима за извършване на химичната реакция, като за тях ще въведем анимиращ ефект изчезване, disappear. Този ефект да бъде едновременно с ефекта на появяване на стрелката, която пък от своя страна ще се появява, както виждате, на клик, на третия клик в нашата презентация. След като започва реакцията и е погълната енергията, т.е. ще изчезнат трите обекта, ще бъде най-добре да раздвижим водородните и кислородни атоми, от които ще се получи вода. Нека да раздвижим кислородния атом, единия кислороден атом, като прибавим анимация от More Motion Path. Виждате, че в Motion Path имаме основни криви, те са затворени и други криви, някои от които могат допълнително да се дообработват. Ще избера крива надясно, ето такава, тъй като ще трябва да отива надясно елемента, атома, извинете.
И след това допълнително ще я дообработя. Ето ще разтегна, за да дойде тук атом кислород. А също като клик, когато кликна върху нея, виждате, че имам възможност да променям точките, Edit Points. Появяват се множество точки, които може да разместите. Ето, например, тази да дойде тук. Или тази тук. Но е възможно и вие сами да поставите възможности за промяна на точките. Ето така ще се движи кислородния атом по тази пътечка. Тъй като видяхте, че пътечката започваше малко в страни от кислородния атом, я поставих в неговия център, там където е в момента. Така, ако проверите, така по този начин може да се раздвижат всички останали атоми, водородни и кислородни, за да се получи цялостна анимация. След кислородния атом, нека да раздвижим един водороден атом. След като го маркираме за водородния атом, ще изберем също така една допълнителна крива. Ще прибавим анимиране. Извинявайте, не е маркиран водородния атом. Ще прибавим анимиране. И отново от More Motion Path ще изберем една крива надясно. И след това допълнително ще я обработим, така че тя да се разтегне или да се промени така. Ще променяме различни части от нея, така че да се получи най-близо до кислородния атом. Най-добре е раздвижването да се прави или промените в кривата, тогава, когато се направи промяна на пътечката или Edit Path, както е в този случай, и да се променя мястото, на което трябва да дойде водородния атом. Естествено, допълнително може да видите, че може да прибавите точки в тази пътечка или и да промените пътя на водородния атом. Важно е в този случай, за да бъде по-реалистична вашата анимация, водородния и кислородния атом да се движат заедно. Затова след всяко анимиране на движението на атома е необходимо да променим настройките, ето в тази част, да започне с предишното или Start with Previous. Така ще направим анимиране на всички атоми, необходими за получаване на 2 молекули вода, 2 атома кислород и 4 атома водород. И сега вие ще видите резултата от моята работа, който трябва да бъде и ваш резултат в края на упражнението. Нека да видим как изглежда вече готовата презентация и как тя може да се използва в клас. На клик се появяват реагиращите вещества, водород и кислород или по-точно техните модели. Учителят може да коментира с учениците цвета на моделите и също така вида на молекулите. На следващия клик се появяват знаците, които показват необходимостта от енергия за протичане на тази реакция с видима скорост, тъй като при обикновени условия тя протича с много малка скорост. На следващия клик се появява стрелката, показваща начало на химичната реакция, а на следващия получените 2 молекули вода. Така пред учениците може да се демонстрира получаването на вода от водород и кислород. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да получа вашите презентации за взаимодействие на водород и кислород до получаване на вода.